10 000 крачки. Или още по-добре 14 000, за да еди колко си километра. Мисля, че вече абсолютно всеки един от нас има с фитнес гривна, следим си крачките, следим си пулса, следим си съня, следим си не знам си какво още. Самата аз бях много обсебена от това да хода всеки ден поне 10 000 крачки. Ходех като луда, обикалях. Ако не ставаше през деня да ги навъртя тия мити крачки, вечер юрках мъжа ми да ходим на разходка да правим крачки. Обаче, какво забелязах? Първо се изморявам аз от тия крачки, не знам за вас. И като се прибера вкъщи, нямам никакво желание вече да направя пълноценна тренировка. И освен това си казвам, аз нали направих крачки, са трябва ли пък и да тренирам? И взех да съкращавам тренировките, което като цяло не е много добре. Така че в момента вече не съм толкова обсебена от крачките. Ако ги правя, добре. Ако не ги правя, пак добре. Все пак обяснявам, че става дума за хора над 55 години. Много хора, освен да се разхождат, нямат никаква възможност да правят никакви други пълноценни упражнения. Било то пилатес, фитнес, народни танци, салса, бачата, не знам си какво още. Така че, ако не може да правите хептен нищо друго, поне ходете.